емисията ще видите. България не е застрахована от терористични атентати. Безплатни изследвания за бургазлии. Ще се отнемат нередовно издадени шофьорски книжки. Добър вечер на 2 април. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. За първи път в Бургас здравно изложение Зона здраве събира в едно традиционна и алтернативна медицина. В него участват здравни заведения, медицински специалисти и фармацевтични компании. Целта на изложението е да представи напълно, безплатно, полезен, забавен и достъпен начин грижата, която всеки трябва да полага за своето здраве. На изложението се представят някои от следните изследвания – оценка на сърдечно-съдов риск, измерване на кръвна захар, холестерол, очни прегледи и прегледи на стъпалата. Предвидена е много активна кампания за бъдещи и настоящи майки, включително и измерване на тоновете на бебето, съвети при кърмени, както и демонстрация за полагане на първи грижи за бебето. Изложението Зона здраве е насочено към всички хора, които искат да обърнат внимание на своето здраве. Защото всъщност това е най-важното, за да бъдем здрави, трябва да се грижим за здравето си. Да се информираме, да знаем какво, как и къде да направим. Множество здравни институции взеха участие в изложението с демонстрации, разяснителни кампании и информационни материали. МБАЛ Бургас също подкрепи инициативата, като даде възможност на посетителите с помощта на кръвен тест да се изследват за хепатит и да вземат участие в акция по кръводаряване. Майка ми е кръводарител, който е с над 100 кръводарявания, има златна значка от миналата епоха още от времето. Аз покрай нея започнах да кръводарявам. Може би повече от 20 пъти съм дарявал кръв вече. Човек има нужда от тая кръв. За първи път в Бургас на изложението Зона здраве се проведе и ранен скрининг за риск от диабет. За 6 секунди апаратура изследва лещата на окото и по ензимите определя дали човек води здравословен начин на живот и има ли риск да развие болести на обмяната. В Европа има само 2 такива. Той тества обмяната на веществата в лещата на окото, съответно гликираните хемоглобини в гликираните протеини в лещата, което съответства на гликирания хемоглобин в кръвта и показва 4 до 8 години преди да се развие захарна болест, дали човека има риск за развитие на такава и дали трябва да вземе някакви мерки, било то в хранителния си режим, било то в двигателната си активност. Предвидени са също така и множество щандове с органична козметика, а спортни и танцови школи представят безплатни тренировки и промотират спорта като важен фактор за добро здраве и самочувствие. Бургазли могат да посетят изложението на 2 и 3 април от 11 до 20 часа в един от големите търговски центрове на булевард Янко Комитов. Програма за деца на онкоболни стартира за първи път Сдружение онкоболни и приятели в Бургас. Първото събитие в рамките на програмата е арт-работилница, която предлага различни дейности за деца и техните родители и цели да постигне интеграция сред онкоболните. Сдружение онкоболни и приятели е финалист в проект Промяната към мрежата на международен конкурс Reach for Change. Благодарение на него сдружението създаде дневен център за деца на онкоболни. Подходът към всяко дете е абсолютно индивидуален с цел избягване на дискомфорт от публичното говорене за болестта рак. В детски център ще предлагаме специализирани услуги за деца, които ще бъдат напълно безплатни, които ще бъдат под ръководството на специалисти, работещи с деца в повечето семейства. Работата ни с възрастните онкоболни и техните близки в центъра, който имаме към сдружението, показва, че голяма част от тях не комуникират и не говорят за това с децата си. Арт-терапевт и детски психолог ръководят арт-работилницата. С помощта на доброволци те въвличат децата в изработването на цвети
цвеча от хартия и аранжиране на великденски яйца. Направените сувенири се включиха в щанда за продажби на сдружението. Голяма част от бургазлии взеха участие в инициативата с цел съпричастност, интеграция и информираност за раковото заболяване. Значи вие ще възпитавате вашето дете, за да може лесно да интегрира онкоболните? В добрите християнски традиции. Аз също имам такъв проблем и с това да мога да я запозная, тя да бъде спокойна, да винаги на време да осъществява своите прегледи и да не се плаши от нищо, просто с усмивка напред. Знаете, те преживяват травма, когато родителите им са болни, а това е нещо, за което не се говори, не мислим толкова много. И това е един от малкото проекти въобще в цяла България, според мене, който се опитва да помогне на децата да преодолеят травмата. Сдружение Онкоболни и приятели получи и първото си дарение в рамките на програмата за деца на онкоболни. Множество рисувани икони заеха своето място на щандовете за продажба на сувенири. Средствата ще спомогнат за по-нататъчното развитие на сдружението. Аз съм член на сдружението и болен. Нямахме възможност да завършим някоя иконка, но за сметка на това от Москва, където аз често пребивавам и където и изнасяме лекции, специално осветиха и ни изпратиха иконки за раково болници. И една част от тези икони предоставяме тук за децата, в голямата си част финансово, за да могат да нещо да се вземе, нещо да се направи като кауза. Онкоболни и приятели цели да промени възприятието на деца на болни от рак родители чрез създаване на здравни навици. Бъдещото развитие на сдружението има намерение да се мултиплицира и в други градове от страната. Никоя страна не е застрахована от терористични атентати. Поради тази причина са предприети и по-засилени мерки за сигурност на летище Бургас заради очакваният силен летен сезон през тази година. Припомняме, че на 18 юли 2012 година мощна бомба избухна в автобус пред терминала за пристигащи пътници на бургаското летище в квартал Сарафово. Загинаха един българин и петима граждани на Израел. Седмата жертва е прекия извършител на атентата. Има опасност от атентат в България, в никакъв случай е изключение. Ако някой си прави илюзията, че в България днешно време не може да се случи атентат и ние сме застраховани, той много греши. Ако някой говори, че в България сме се минали по реда, няма такъв ред. Ако имаше такъв ред, щяхме да отидем да видим дали тая година сме се класирали за атентат или не, и ако не сме се класирали, да си ходим всички в къщи. Според Мандов, опасност от атентати в България продължава да има, затова не трябва да предизвикваме терористичните организации, чиято цел са именно европейците. Тръгне да говори, че няма опасност от атентати, едно казва на терористите. Елате, ние не чакаме, ние не сме подготвени, елате и може да го направите. За сигурност казват, терора се разпространява малко като водата. Ако нивото на защита е ниско, той тогава може да навлезе. По думите на консула на Израел, трябва да сравняваме нивото на сигурност у нас спрямо съседите ни, тъй като това е един от начините за увеличаване шанса да се избегне атентат в България. Той увери, че службите по сигурността работят усилено, за да оптимизират спокойствието в страната ни. Готови и одобрени са окончателните варианти на постановленията за привличане на Хасан Хасан и Милаид Фара като обвиняеми за терористичния акт на бургаското летище от 18 юли 2012 година. Извършени са пълният обем следствени действия и не се налагат допълнителни международни поръчки. Хасан и Фара ще бъдат със служебни адвокати от Бургаската колегия. Двамата са обявени за международно издирване, като прокуратурата е пуснала поръчки до Австрия и Канада. Основания за тяхното издирване са тероризъм и документни престъпления. Обвинените Фара и Хасан са прибивавали у нас с фалшиви самоличности. Основното обвинение срещу двамата е тероризъм, убийство на шестима души и опит за убийство на близо 30 пътници от автобуса. В окончателния текст са добавени и увреждане на имущество, тъй като при взрива бе изцяло унищожен един автобус и повреден втори. Делото мина и през Върховна касационна прокуратура, за да е сигурно, че обвинението е изпипано до детайли. Следващият ход е предявяване на окончателните обвинения и предявяване на материалите по делото на двете страни.
Хотелите по Черноморието са спрели да приемат резервации за летният сезон. Местата за настаняване са напълно разпродадени заради отменените туристически резервации в Египет и Турция, които са засегнати от криза. Туристите търсят алтернативни международни дестинации. Увеличението на летовници от Германия, Русия, Полша и Великобритания обикновено оглавява списъка на пътуващите по света, но това лято те са се отправили към морските курорти на Варна, Царево, Бургас и Созопол. Предложението на ГЕРБ за отмяна на забраната за свободно къмпингуване е прието на първо четене, но само при условие, че има одобрени правила за този вид туризъм, уредени в Закона за туризма. Ведомството удължи с 3 месеца общественото обсъждане на проекта за закон на туризма. Не е ясно обаче кога законопроектът ще бъде внесен в Министерски съвет и след това гласуван в Народното събрание. Това означава, че съществува реална вероятност през наближаващия летен сезон да действа влязлата в сила забрана за разпъване на палатки, кемпери и каравани извън официалните къмпинги, както и възможността свободно къмпингуващите през 2016 година да бъдат глобявани с високи глоби от 1000 до 10 000 лева. Природозащитници предлагат и нови законодателни промени, с които да бъдат опазени от застрояване на хотели, плажовете на Иракли, Карадере и Корал. Те настояват да бъде въведена нова зона Б, която да е 1 км непосредствено зад трите плажа и в нея също да се забранят всички дейности, свързани със строителство. Бургаските читалища ще кандидатстват за финансиране по европейски проекти. Читалищата, които се намират на територията на община Бургас, да бъдат по-активни и да кандидатстват за финансиране и по европейски проекти. Това се споразумяха по време на работна среща читалищни дейци и председателят на Постоянната комисия по култура и читалищна дейност към Общински съвет Бургас Веселин Пренеров. Читалищата поеха ангажимент до края на април да представят цялостна програма и информация за дейността, кръжоците и събитията, които ще организират през годината. На тази основа ще бъде изготвен един регистър, който ще бъде качен на официалния сайт на община Бургас. На 5 юни на открита сцена Охлюва от 10 до 8 часа ще се проведе общински преглед на всички певчески и танцови формации към читалищата в Бургас, като символичен подарък за всички жители и гости на града. Участниците в срещата се обединиха около идеята да се събират периодично, за да обсъждат всички идеи и въпроси, свързани с тяхната дейност, с което да се оптимизира още повече работата на читалищата. Нови соларни дървета ще изникнат до дни в градинката до Бургаският свободен университет. Футуристичните дървесни видове ще поникнат до 10 дни и ще заработят в услуга на бургазлии. Това ще бъде втората горичка от соларни дървета в морския град. С тях на помощ бургазлии имат възможност да зареждат своите мобилни устройства или инвалидни колички. Соларните дървета са снабдени също и с удобни места за сядане, работна площ и ефектно осветление през нощта. Две линии ще бъдат изпълнявани от маломестни автобуси в Бургас. Предстои разглеждането на новата транспортна схема на сесия на Общинският съвет през април, като по предварителни разчети тя трябва да стане факт в края на месец май, началото на юни месец. На мястото на трасето, по което в момента минава линия 211 в комплекс Меден Рудник, ще минава едната линия на тролейте, за да може този район на комплекса да бъде подсигурен с транспорт. Друга маршрутка има предвидена в централна градска част от автогара Запад, за да направи връзка с бързата автобусна линия. Изпълняваните в момента линии от маршрутките ще бъдат спрени. Бургасбус има ангажимента да осигури транспорт по всички линии в града и общината. Специализирана банда за кражби на скъпи вещи обира автомобили на оживени места няколко поредни дни в Бургас. Извършителите на кражбите действат много бързо и почти незабележимо. От няколко дни по булевард Демокрация в централна градска част на Бургас редовно се извършват посегателства върху автомобили, въпреки уличното осветление и оживлението от хора. Полицаите призовават община Бургас да постави видеонаблюдение в тези невралгични точки, тъй като на обирджиите е известна липсата на камери. В центъра на Бургас паркират автомобили собственост на бизнесмени и по-заможни граждани, които явно действат притегателно на крадците.
Ще се отнемат нередовно издадени шофьорски книжки на водачи, тъй като са констатирани злоупотреби и корупционни схеми в Изпълнителна агенция Автомобилна администрация при съвместна операция на ДАНС, ГДБОП и прокуратурата. Необходимо е да се отнемат нередовно издадените шофьорски книжки въз основа на фалшифицирани изпитни протоколи. В тази връзка на МВР ще бъде възложена проверка на валидността на издадените свидетелства за правоуправление на МПС и на лицензии, за които има данни, че са били предмет на манипулации. Обсъждат се и мерките, които трябва да се предприемат във връзка с фалшифициране на изпитни протоколи, както и при установяване на констатирани порочни практики. До сега броят на установените неправоспособни водачи е 580. От днес всички патрули на МВР излизат на пътя в акция срещу използването на фалшиви шофьорски книжки. Катаджиите и патрулните полицаи ще спират автомобили, за да проверяват валидността на издадените свидетелства за правоуправление на МПС. Наред с това, катаджиите ще дебнат за валидни застраховки гражданска отговорност, както и за наличие на винетни стикери. С тази новина се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.